Здравейте, вие Бог 7, аз съм Жорко 59 и това е втория епизод на Как да Майнкрафт. Вече довършихме къщата, сега ще ви покажа как да си направите желязна врата. Трябва ви 6 желязни килчета. Така, слагате ги по този начин, както правихме дървената врата. Опа. Момент и ето получавате желязна врата. Как се прави копчето, за да влизате вътре, да взимате камък, колкото си искате, и го слагате ето така. Получавате копче. Как се прави почка за активиране, взимате дървени дъски и слагате ето така. Папа. На две. И сега ще ви покажа как се прави легло. Не, първо ще сложим желязната врата. Опа. Да, сега ще ви покажа вече как да се направите легло. Взимате, да, трябва да имате вона, аз и сега ще се върнем само да взема. Добре, отново съм тук, имам ли вона. Трябва да ви потри вона, започвате да слагате ето така. Преди това обаче трябва да направим едно нещо. Значи слагате ето така 1, 2, 3 и получавате 6 такива. Тези 6 ги взимате и поставяте 1, 2, 3 отдолу. Къде да ги сложа, къде да ги сложа? Място не е това. Кара. Сега. Да, ето тук ги слагате така отдолу. 3. И взимате вълната и я слагате отново по 3 отгоре. Нещо съм бъркал сигурно. Да, вълната не би трябвало да получим легло. Не знам защо не се получи с тази дървена плоча. Да, това наистина би трябвало да се получи, ама защото не се получава. Така. Странно. Би трябвало така да се получи леглото, но при мен явно нещо не става. Сега отново ще пробвам. Да, взехме звона, но не се получава леглото. Значи в игрите казах, ще ви го покажа леглото. Сега, що няма да ви показвам леглото този епизод. Да, не, пак няма да го показвам, но ще взема легло, което съм правил. И ще се наспа в него, за да има къде да се наспа. Да, ако не е добре, видео си съгласен с това, ама как се правят факли, няма да обяснявам. Как така? Не че има. Явно този епизод ще стигне само до тук, както виждам. Да, но показвам ви как се прави копче. Ето скоро ще стане вече ден. Ето, започваме да спим. Втори път успяхме поне. Така, тъй като не сме правили легло или нещо такова. Да, ето там на това ще горе. Или факли не сме правили нито едно от тях. Но това ще ги. Все пак малко тъмно. Сега как се прави? Да, почка за активиране, ви показах. Слагате от едната страна, стъпвате на излизате. Тази страна ще сложим копчето, което направих. Искате го бързо влизате и готово. Това беше от мен за този епизод. Дано ви харесал. Следващия епизод ще ви покажа как се прави леглото, понеже този епизод не успях. Съжалявам, че не успях, но не разбрал защо. Сега ще пробвам да ви отново пред вас, за да видим дали ще стане. Да видим дали тази зоните могат да влизат вътре, затова сложихме желязното. Така, значи. И вълната. Странно наистина, защо не се получава, но ще пробваме на някой друг епизод. Да ме ви харесва, отново повтарям. Ето, от овцата можете да вземете вълна. Тук съм затворил една, за да я покажа. Сега ще отбия само щепта малко. Да, обикнем. И получим малко вълна. Тоест само една вълна. И това беше от мен, да не харесва този епизод. Ако ви харесват клиповете, които качвам
Много се за мене. Ако искате за нещо друго да покажа как се прави, пишете в коментарите. Отново ще кажа, че тази поредица е за тези, които не знаят. Аз играя креативно, вие ще намерите материалите. Това беше от мен, да ме е харесал този епизод. До следващият.